Ники се забавлява на снега. Ние сега ще говорим по една много важна тема. Британските здравни власти издадоха спешно предупреждение към пътуващите в Африка заради смъртоносния вирус Марбург, известен още като кървящо око. Смята се, че най-малко 15 души са починали вече от него в Руанда. Какво още се знае за разпространението му и има ли опасност да дойде и в Европа? Сега ще научим от кореспондента ни в Англия Павлина Трифонова. Здравей, Поли! Здравейте! Пътуващите са предупредени да не влизат в близък контакт с хора, които изглеждат болни и имат някои от следните симптоми: треска, диария, повръщане и кръвоизливи, най-вече в очите. Също така да не ядат месо от диви животни и да избягват близо със свине в района от огнището на заразяване в Руанда, тъй като се смята, че може точно от тях да идва смъртоносния вирус. Вижте! Според Световната здравна организация, вирусът Марбург убива около половината от хората, които заразява. За първи път е идентифициран през 1967 година и то в Европа, когато 31 души в Германия и Сърбия се разболяват от него и 7 умират. През последните години периодично избухват огнища на заразяване в различни африкански страни, като последното е в Руанда. Вчера посетихме медицинския център, където все още се лекуват няколко пациенти. Повечето от тях обаче вече са дали отрицателни проби за Марбург и очакваме да бъдат изписани скоро. Бяхме впечатлени от нивото на спешните грижи за пациентите, каквито до сега не са били полагани при възникването на огнища, например на вирусна хеморагична треска в Африка. По последни данни, най-малко 66 души са били заразени и 15 са починали в Руанда от Марбург. Генералният секретар на Световната здравна организация Теодрос Гебрейсус, който посети страната, обаче смята, че огнището е овладяно и няма опасност да се превърне в глобален проблем. Бих искал също така да повторя, че след като направи оценка на рисковете, Световната здравна организация посъветва да не се налагат ограничения на пътуването или търговията, тъй като те не са нужни в момента и могат да навредят на икономиката на Руанда. Освен вреда, тези ограничения няма да постигнат нищо друго. Искам изрично да подчертая това. Разбира се, повечето страни се съобразиха с този наш съвет, но някои са наложили ограничения за пътуване и ние призоваваме тези държави да ги отменят. Британските здравни власти обаче предупреждават, че кръвта и спермата на преболедувалите вируса на кървящи очи остават заразени много месеци след това, а Марбург се пренася лесно чрез телесни течности и контакт с замърсено спално бельо. Затова повече предпазливост е наложителна, особено при пътувания в Африка. За Събуди се, Павлина Трифонова. Има ли риск новият вирус Марбург да достигне и до България? Защо случаите на маймунска шарка у нас се увеличават и вървим ли към пика на грипа? Ще говорим сега с инфекциониста, доцент Трифон Вълков. Здравейте! Добро утро! Сега този вирус кървящо око трябва ли да ни тревожи? Започва сезона на пътуванията. Вероятно, част от нашите зрители ще отидат и на топло. Здравейте! Здравейте! Добро утро на вас, на вашите зрители. В отговор на вашия въпрос, трябва ли да притеснява конкретно този вирус? Аз бих отговорил като човек, който се занимава с инфекциозни заболявания последния начин. Винаги, когато става дума за вируси, ние сме по-осторожни. В крайна сметка ние никога не подценяваме каквито и да било инфекции, без значение от кой вируса, но конкретно за този, за който стана въпрос, така наречения вирус, предизвикващ кървящо око, нали, така да го наречеме, но известен повече като вирус на хеморагична треска Марбург, между другото представлява една от най-смъртоносните инфекции, позната на човечеството. Това е една инфекция, описана и открита за първи път през далечната 1967 година, но и до ден днешен смъртността от този вирус се движи някъде между 20 до 25%, т.е. близо една четвърт от инфектираните загиват. Разбира се, загиват на пика на един генерализиран хеморагичен синдром, засягащ вътрешните органи. Тези вътрешни хемораги, тези вътрешни кървенета водят до развитие на полиорганна недостатъчност и в крайна сметка шоково състояние. Вирусът пределекционно е разпространен в африканският континент, в Централна и Централна Западна Африка или държавите по-скоро от този регион, но тъй като, както и вие казахте преди малко, с пътуванията, които вече не са абсолютно казуистика, хора непрекъснато пътуват в различни дестинации, включително и в така наречените тропически държави от този регион, могат респективно да бъдат инфектирани и връщайки се в страни, в които
този вирус не съставлява, така да го наречем, епидемичен проблем, да внесат тази инфекция. Тоест риска тук не е от развитие на едно разпространение сред населението с оглед това, че има условия за нещо подобно, а по-скоро от внесени инфекции, което не може да бъде изключено не само за този, а за каквато и да било друга инфекция. Каква е симптоматиката и доколко лесно се предава този вирус? Симптомите включват, т.е. симптомите се развиват по-скоро след един инкубационен период от порядъка на около 7 до 10 дни средно и включват развитието на висока температура. Все пак говорим за вирусна хеморагична треска, т.е. температурата е един от водещите симптоми, като говоря температурен предвид висока температура, около 38, 39, 40 градуса, много силни ставно-мускулни болки и главоболия. Една обща отпадналост, които в рамките на няколко дни след своето начало се усложняват с прояви на болки в корема, гадене, повръщане, може да се появи и долнодиспептичен синдром и развитие, разбира се, на запазената марка, ако мога така да кажа, за хеморагичните трески. Това е хеморагичния синдром или кървенето. Тъй като вируса директно атакува ендотелните клетки, т.е. това са клетките, които изграждат съдовете на човешкия организъм и разрушава последните, се създават предпоставки за оформяне или за развитие на хеморагии, т.е. засягащи всички вътрешни органи. И когато това нещо фактически вече е в своя пик на този хеморагичен синдром, се развива тая полиорганна недостатъчност, за която стана дума, която е причината за смъртния изход. За хората, които ще пътуват, как трябва да се пазят? Как се предава този вирус или за тези, които виждат пък симптоми в България на подобен вирус? Човек става заразен, т.е. един инфектиран човек става заразен и отделя вируса практически с всички познати телесни течности. С най-голямо обаче значение за предаването на инфекцията има контакта с телесни течности като кръв, като урина. Вируса може дори да се открие в слюнката, вируса може да се открие в семената течност, т.е. половия път на предаване също е възможен при тази инфекция. Така че заразяването става в близък интимен контакт с секрети на заразени пациенти. Тоест ние тук не говориме, както да речеме, при една респираторна инфекция, включая да речеме коронавируса, грипа или пък морби или други такива респираторни вируси, които много лесно могат да бъдат предавани като въздушно-капкови инфекции. Тук такъв риск практически тежък не съществува. Да, дано да си остане в сферата на хипотезите, поне за България, този вирус Марбур, кръвящо око, но маймунската шарка, още един случай през изминалата седмица. Можем ли да очакваме повишение пък на тази вариола, на този доста притеснителен вирус, или това също е по-скоро изключение на този етап? На този етап мога да кажа, че да, вие тук сте права, че по-скоро говорим за изключение. Защо? Защото казвам, на един случай не представлява толкова голям проблем, но съдейки от предупрежденията, които са така за цяла Европа въжат, има издадени такива предупреждения, да сме малко по-внимателни, да сме малко по-наблюдателни, имам предвид по отношение на клиничното проследяване и търсенето на подобни инфекции при пациенти, проявяващи такава симптоматика. Как се доказва? С тест, с кръв, с какво? Има няколко методики на диагностика. Най-добрият вариант е това, което и в България се е случвало през последните месеци и години за доказаните случаи, е вземане на материал при пациенти с съмнение за такава инфекция, тъй като, знаете, говорим все пак за вид шарка, т.е. наличието на специфичен обрив е характерен при тези пациенти. Вземането на материал директно от една обривна ефлуоресценция, т.е. от обрива, който се изпраща в референтната лаборатория и се провежда PCR диагностика. Така, ако за сега за маймунската шарка говорим по-скоро като за изключение, дай Боже така и да остане, валидно ли е това и за грипа или вече вървим към пика на този добре познат за нас вирус? Говорим за трети поред различен вирус, т.е. нищо общо с предходните два. Не всичките са вируси, но един с един нямат така общо. Грипа, респективно, обаче, за разлика от другите два, е висококонтагиозна инфекция. Грип вече има, както всяко знае, има доказан грип в България, но пиковете, съдейки, разбира се, от това, което ние сме виждали в предходни години, от опита, който имаме с тази инфекция по отношение на повишената заболяемост от предходни години и, разбира се, осланяйки се на епидемичните журнали, които така отразяват заболяемостта от тази инфекция, разпространението, то пика е в края на годината, началото на следващата година, може би в края на януари, началото на февруари. Има още малко време. Тоест, да, не може да кажем, не може да твърдим, че сме достигнали пика на тази инфекция. Чух обаче от коментари на ваши колеги, че тази година се очаква грипа да протича по-тежко, отколкото преди. Така ли е според вас? Предстои да видиме.
Предстои да видим. Защо казвам така? Защото грипа винаги така между нас и между инфекционисти има една така, едно съгласие, че грипа е абсолютно непредвидима инфекция. Това между другото общо валидно за всички вируси, ако мога така да кажа, но грипа е абсолютно пример в това отношение. Така че дали ние ще видим, дали ще се срещнем с по-тежко, чисто клинично протичане на тази инфекция, предстои да видим. Аз на този етап не мога да направя такива прогнози. Очакваме ли обаче повече хора да се разболеят? Отново заради ковида, като че ли беше потиснат грипа, но в последните години май си се връща към онези добре познати нива. Очаквате ли повече хора да се разболеят тази година? Ако имаме предвид сравнение с предходни години, говоря периода 21-22 година, да, определено очакваме повече хора да се заразят, защото, както и вие казахте, когато има пандемия от един основен такъв респираторен вирус, причинител в случая, както беше коронавируса, се наблюдава едно изместване, най-общо казано, доминация или така наречения на алфа вирус, който дава възможност фактически да се разпространи или по-скоро ние пределекционно изолираме именно този причинител. Разбира се, това в последните няколко години, имам предвид, особено през 23-та, вече 24-та година, прави впечатление, че все по-често се доказват и може би са така възвърна този тренд от предходни години за изолиране на други респираторни вирусни инфекции. Така че, както и друг път съм казвал, ние очакваме в момента един букет от такива респираторни вируси, нещо, което абсолютно, казвам, е типично и е било така за предходни години. В това число, разбира се, както и вие казахте, грипа, някои от формите на коронавирусите, включително и SARS-CoV-2. Отиде ли си COVID всъщност? Тръгна ли надолу вече поне този вирус или все още не? Заболеемостта е, слава Богу, към момента ниска, поне по отношение на това, което ние виждаме като хоспитализация в болниците, но по никакъв начин не може да твърдиме, че този вирус е тръгнал, дори не може да твърдим, че има намерението да го прави. Ако сега дойде един пациент при вас с сравнително стандартни симптоми, от какво най-голям шанс има да е болен той в този един етап от годината? Това казвам, че в момента ние наблюдаваме така един букет от респираторни вируси. Тук мога да включа няколко неща. Разбира се, грипа като нещо, което вече е факт, вече е доказано. Задължително ще бъде изследван и за това нещо при наличие на остра респираторна симптоматика. Коронавируса, но не само SARS-2, защото има още цяла група други коронавируси. Тук отварям само една скоба. 30% от всички така наречени катари на горните дихателни пътища в този есенно-зимен период се дължат именно на коронавируси, така че те също са в групата на обличаните за подозрени. Разбира се, има и други такива, които могат да предизвикат респираторна симптоматика, като аденовируси, парагрипни вируси, риновируси. Така че това е нещо, което ние непрекъснато виждаме. Респираторно-синцитиалния вирус. Болести да искаш, нали така? Дай Боже повече да са здравите ни зрители и вашите пациенти. Доцент Трифон Вълков, благодаря ви.